Над 400 кг хероин бяха задържани на граничен пункт капитан Андреево. Наркотикът е открит в турски тир, пътувал за Румъния. Хероинът е бил пресован на ленти, залепени за матраците и много трудно е бил уловен от ренгена. Поставянето му в матраците е било фабрично. Шофьорът на превозното средство е на 63 години. Камионът е пътувал от Иран през Турция, България за Румъния. По документи тирът е превозвал матраци. Влизайки на капитан Андреево, шофьорът Превожната превозната стока. По метода анализ на риска с проверка на не се установяват необичайни плътности в матраците и е предприета физическа проверка на камиона. Общо в 156 спални матрака за легла между горния и долния донапрен са открити 618 полиетиленови ленти пълни с кафяво прахообразно вещество, на което първоначално наркотестът е реагирал за хероин.